Завод за електроди Ихтиман е на пазара от 1967 година. От година и половина възстановява производството си като българска фирма и на тази годишния Международен технически панаир получи златен медал за електроди за ръчно електродъгово заваряване. Електродите са за динамично натоварени метални конструкции, кораби, шасита на транспортни средства и земеделска техника. Създава се надежност на заварените съединения. Продуктът е сертифициран пред ТЮВ. Завод за електроди Ихтиман разчита на високото качество на своите продукти и има амбицията да върне старите си позиции на пазара. Ние сме българска фирма, работиме на българска територия, продаваме за български пазар ни амбицията и естествено надяваме се и на външен пазар. Нашето намерение и желание да възродиме, да се включим във възраждането на българската икономика и да съхраним български кадрови потенциал. Благодарни сме на организаторите на конкурса за златен медал. И тук бих казал, някога прадядо ми се е върнал от войната с кръст за храброст. Един мой познат каза, че медала е един вид кръст за храброст на нещо време за тия, които се занимават с производство. Така че надяваме се да успеем.